Здравейте! Това е следващия ни влог. Днес ще говорим за свръхестествени паранормалности. Това е нашата приятелка, позната от първия ни влог. Тя сега ще се представи. Здравейте, аз съм Денс от първия влог и ми е много приятно да се видим отново. Добре, започваме от Диманка. Значи, лятото викахме духове, викахме ги с нея и още едно момиче, което всъщност беше там само чалом. Не правеше нищо, не говореше абсолютно нищо. Просто присъствие. Защото така пишеше, че трябва да сме 3 човека или повече. Да. Така трябва да. Викахме ги и след, може би, няма и една седмица, започнаха да ни се случват странни неща, които бяха наистина много странни, паранормални. Например, както си седях на компютъра и изведнъж решавам да легна. Когато лягам обаче, виждам сянка на стената, а всички други вече спят отдавна и няма откъде съм я видяла тази сянка. Нито ми се спеше, нито нищо, за да ми се е превидяло. Някой друг? Може би седмица след като викахме духове с нея, почнаха да премигат лампите. Постоянно, когато кажем съм била на компютъра, изведнъж компютърът целият се изключва, щепсала излиза от контакта и направо беше много стряскащо. Кучето постоянно лаеше по стената, без нищо да е имало. Просто аз, да кажем, си лягам. Нашите ги няма вкъщи, отишли са някъде на гости. Аз не съм отишла, да кажем, следващия ден съм на училище, никъде не ми се ходи. И си лягам и изведнъж кучето идва при мен и почва да лае по стената. По стената ми има само плакати, тя преди не е лаяла по тях, не знам какво е става. Или почва да примъгат постоянно лампите, просто е много стряскащо. Аз ще разкажа една история, която всъщност не е моя история. Аз имам много такива, които са ставали при мен, но сега ще разкажа една друга, която всъщност ми разказа моя баща. С майка ми са живяли на остров, колкото и странно да звучи, и те са имали добермани, нали, порода кучета, ако не знаете. И изведнъж той, както си е седял, например, кучетата са започвали да лаят срещу оградата, да скачат, сякаш някой ги дразни и сякаш някой ги вика, и те са започнали много да се изнервят и изведнъж са спирали, сякаш този, който ги дразни, е спирал. И това е било много странно, нали? И това всъщност е било много плашещо. И аз като неочевидец не мога да си го представя, обаче по неговите разкази аз наистина се стреснах. И пак съм аз. Значи, когато си лятото, седя си на компютъра и изведнъж усещам някаква светлина с мен. Обръщам се и гледам телевизора да се включва. Само че вместо да се включи, той се изключи, което е супер странното, защото отново всички бяха легнали в другата стая и никой не е пипал компютъра. Аз не се занимавах изобщо с него. Да. Това е много гадно. На мен тук наскоро ми се случи нещо много гадно, понеже кучето спи при мен. И почна да ми рови нещо в краката и аз не знам какво е стало от време на време, откача че тя е малко стара, не ме би. На 11 години е. Как ще вика, че е дърта пък? Тя е на 11 години, няма значение. И изведнъж, и аз не се разбуждам, защото все пак това драскане по краката е много гадно. И се събуждам и усещам как цялото легло се тресе. Напред-назад, супер силно. И обаче аз не мърдам, защото ме е страх да се мърдам, не знам какво ще стане. После спря. И реших, викам, че сега ще се обърна, защото тя продължаваше да ми рови в краката. Обаче той изведнъж почна да се лее на другата страна. Пак напред-назад. И аз направо цялата изтръпнах. След това пак спря и изведнъж после цялото легло да се върти нещо като кръг, удреше се в стената, почна да пада боята. Всичко направо, не знам, чух се какво да правя и изведнъж се стреснах, станах и майка ми даже се стресна, вика какво стана, Силвана, и аз, нали, обясних и тя вика, че не си добре, лягай си. Нали.
дете от родителите, явно, не знам, Имаме те не много вярват. случки с тях и според мен, не само според мен, а и според други, и според тях най-вече трите, двете, те изобщо не вярват на тези неща, нямам идея защо. Но има и хора, които вярват, които са възрастни и вярват. Но аз искам да кажа и друго, че, например, не знам дали на вас ви се е случвало да стоите вкъщи и да правите нещо, например да гледате телевизия или просто да лежите в леглото си без да правите нещо и да усещате, че някой друг ви наблюдава в този момент. Това е като някакво свръхестествено усещане, не знам как да го нарека. Някой да ви наблюдава и ви направо застряскате от нищото, защото не чувате нито шумове, нито нищо, а усещате, че някой ви наблюдава и едва ли не стои зад вас и иска да ви убие. Не знам дали ви се е случвало, но на мен лично ми се е случвало много пъти. Целя настръхваш. И на мен също не се е случвало. Много пъти. Да. Всеки ден, няколко пъти. Мисля, пак е мой ред. Значи, случвали са ми се страшно много неща и половината вече не ги помня. Например, лятото, понеже лятото го бяхме и събуждам се сутринта, нищо не съм правила и ръцете ми бяха някакви целите надрани, сякаш някой ме е драл с ногти, нищо такова не се е случвало. Лампите непрекъснато премигаха, което всъщност продължава и до днес. Например, непрекъснато чувам някакви звуци, даже когато съм сама вкъщи, когато нашите са на работа, звуци, сякаш някой сяда на дивана до мен, сякаш някой отваря вратата или я заключва и всякакви такива неща, докато съм сама. На мен са се случили много такива неща, например като станах ония ден, направо целите ми крака бяха в синини. Аз вярвам, че бълнувам, че съм сумнамбул, обаче това нещо сега не се е случвало. И редовно разни такива, като скърцане, като отваряне на прозорци, на врати, както ти казваш, заключване. Постоянно се цъка и изгаси телевизора, дори да съм сама вкъщи. Някой път съм спокойна, че имам кучера вкъщи, нали, защото те казват, че виждали духове, тъй като виждат черно-бяло. Но някой път това е страшно стряскащо, защото тя обикновено, когато ям, тя почва да се прави, че много пази и започва да лае, но да кажем, аз седя и гледам телевизия и я галя и тя изведнъж да почне да лае по вратата, това е просто направо ужасно. Стряскащо е. Да. Определено. На мен ми се е случвало, както ти казаха, да не се преповтарям, но накратко, нали, скърцане на врати, всичко това, което те казаха, примигване на лампи, всякакви такива звукове, даже наскоро се беше чуло, сякаш някой, не знам, сякаш някой се опитва да разбие вратата, нещо такова. И бях сама и беше много плашещо, общо взето. Много често се случва от другата стая, аз седя и от другата стая се чуват някакви звуци, сякаш да речем някой пуска чешмата или тостера нещо дрънка, нямам идея какво е това. Сега ще кажа и нещо друго. С една моя приятелка бяхме викали ние дух, не с тях, с една друга моя приятелка, в нашия блок там. И бяхме викали там един дух, не знам, мисля, че ние бяхме малки. Някакви тия кървавамери и такива неща. Аз по принцип много не вярвам, но тогава детски работи, нали? Всеки мисля, че от вас се е викал духове. И бяхме викали и след това се прибрах, защото ме извикаха вкъщи. Ние, нали, живеем в един блок, тя беше останала там с една друга моя приятелка. След това тя ми разказа нещо много странно, на което честно казано аз не повярвах, защото не вярвах доскоро в тези неща. Тя ми разказа, че както си е стояла, нали, тя последно е останала сама, е чула някакъв писък. А то, нали, знаете, в големите входове, например, всеки един звук се чува много силно. И тя го е чула и аз направо не можех да повярвам. Вика, аз се прибрах много бързо, защото това беше адски плашещо, нали, да чуеш някакъв писък. И аз си казвам, обикновено, чухте ли този звук? Отгоре. Вече вземам да се панирам. Защото говорим за такива неща и е много нормално да се панира човек, като си мисли за такова нещо. Отгоре има
едни доста слаби жени, които ходят като мечки заради това. Да. Ами то да се тъпне е прост. Хайде да не се отклоняваме от темата, че има много да казвам за такива хора. Нали да си довърша, че... Забрах си мисълта. Записака. Да, записаха и аз не вярвах, разпитах я всичко и така и не повярвах, докато един път и на мен ми се случи нещо такова. Не беше входа, обаче бяхме на едно друго място, но сега да не разказвам много обширно така, да дам малко и на другите да говорят. Ще разкажа после. Давай. И нали бяхме там и с тази същата моя приятелка в къщи. И се чу нещо като писък. И тя вика, това е отгоре от съседите, както беше сега при нас. Обаче аз така и не повярвах, защото от тях нямаше никой. Не знам какво е това, но... Не знам. Ами, на мен са ми се случвали доста неща, всъщност. Докато седя на компютъра и той изненадващо просто така от нищо да изгасва. Имала съм... чувала съм как се дупка нещо по прозореца, но съм сама, няма откъде да дойде това нещо. Отвън някоя птичка да се ударила, нищо такова не се беше случило. Непрекъснато лампите премигваха и тук преди, може би, 1-2 месеца, не повече, бяха сменили кружката на една от лампите в хола. След няма една седмица тази кружка започна непрекъснато да премигва. Премигва за 5 минути, после се включи за 2, после пак се изключи за 5 минути, пак се включи за 2 минути и така, няколко дни подред. Не беше изтощена, баща ми я отвия и нали затегна пак, за да се увери, че не е изтощена, но не. Това лампата продължи да премигва така продължение няколко дни и накрая просто я сменихме, махнахме я, сложихме друга. Между другото, аз съм мислила винаги, т.е. не винаги, ами тук се попадам на разни такива филми с Морзовия код. Малко ще е странно, обаче може би, понеже постоянно викаме духове и може би по някакъв начин се свързват с хората или не знам, това е много странно. Аз имам много починали роднини, дядовци, прадядовци, главно, нали, дядовци, защото аз имам само един, който в момента е в Русия. Имам страшно много такива случки и като малка даже в детската градина ми се е случвало, просто беше ужасно. Госпожите даже викаха нашите да говорят, нашите изобщо не ми вярваха. И после беше поспряло и не знам защо, като бях в по-малък клас, реших пак да викам духове и после това нещо се преповтори и просто ужасно беше. Сега съм аз? Да. Ужас. Да, сега и аз. Аз също така тя ми даде идеята да кажа, че аз също имам една така много близка роднина, която е починала, почина. И точно това и аз да кажа, че имам чувството, че тя постоянно ме наблюдава, нали, като съм вкъщи сама главно, или всички други спят, или нещо, съм останала сама в стаята. Имам чувството, че стои и ме наблюдава и аз, нали, започвам да се оглеждам, а в стаята всъщност няма никой. И искам да кажа друго, че през живота си аз никога не съм опитвала да снимам с фотоапарат. Ако зад мен, да речем, някой ме наблюдава и аз да опитам да снимам с камера или с фотоапарат, защото не знам дали знаете, но аз лично знам, че призраците и духовете излизат на снимките с фотоапарат като едни такива бели петна. И аз съм сигурна в това, защото приятелка ми беше разказвала, когато са били на градинката в Славейков, не знам дали я знаете, има един парк. Там срещу голямата болница, знаете, там има един парк, който е било преди гробище. Но понеже не е достигнал мястото, са го преместили сега в гробищния парк, където е. И те са били там и снимали с не знам точно какво е било, но на една снимка там до нейната приятелка, на тази моя приятелка, е излязло някакво такова като дух бяло.
Даже тя ми показа снимката и аз много се стреснах тогава. И от тогава най-вече вярвам в такива свръхестествени явления. Ами, аз всъщност нямам какво повече да кажа, ако някой има нещо да допълни. Аз лично знам, че духовете не обичат да ги снимат, някакси разгневяват се. И съм чувала, че повечето духове са или някакси по някакъв начин заключени на този свят, или са падали ангели, които са демони вече. И много често, между другото, ми се е случвало, както Денит каза, че просто тя имаш чувство, че то те гледа и не знам, едва ли не иска да те убие някакси много странно или просто те наблюдава и иска да те защити някой твой роднина. Но просто е ужасно и мен се случва, когато съм сама вкъщи и кучето започна да лае и аз имам чувство, че някой ме гледа и почвам да плача и просто почвам да казвам да се махне и почва да ме стряска. И изведнъж кучето спира и то явно, не знам, изчезва. Точно по този въпрос само да допълня, че аз мисля, че един дух, примерно, който е починал в твоята къща, няма как да ти направи нещо лошо. Това беше Чача!